Подкрепа за трудови умения на хора с интелектуални затруднения. Разкази за успеха. Хората с интелектуални затруднения в България най-често са безработни или непълно заети, въпреки желанието и потенциала им да се трудят и да бъдат полезни. За да работят, те имат нужда от подкрепа за развитие на трудови умения, сложен и продължителен процес на личностно развитие и непрекъсната адаптация. Това е видеоразказ за успеха на млади хора с интелектуални затруднения, включени в трудови дейности и подкрепени от екипа на комплекс за социални услуги Дневен център Светове. Необходима подкрепа за развитие на трудови умения и трудова реализация. За да работят, повечето хора с интелектуални затруднения имат нужда от подкрепа в специализирана социална услуга и на работното място. Подкрепата се предоставя от екип специалисти, които заедно обсъждат потребностите и ресурсите на потребителите на социалната услуга, подготвят индивидуални профили за трудова реализация и планират подкрепата. Информиране за труда и трудовите роли. Информирането е разговор за същността на труда и трудовите роли. Социалният работник и трудовият наставник оказват подкрепа на всеки младеж да изгражда представа за желана трудова роля в конкретна работна среда. Психологическа подкрепа. В индивидуални консултации младежите разговарят с психолога за силните си страни и интереси, повишават самооценката си и мотивацията си за труд, споделят трудности и мечти. Подкрепа за развитие на конкретни трудови умения. Екипът организира трудови дейности, в които младежите развиват умения за изработване на сувенири, приготвяне на храна, битови умения. Трудовите наставници въвеждат новите задачи, показват и напомнят стъпките на изпълнение, окуражават. Подкрепа за развитие на общи умения за труд. Средата в Дневния център се организира така, че младежите имат достъп до информация, могат да си припомнят графика с дейности, правилата и инструкциите, както и да се запознават самостоятелно с предстоящи събития. Подкрепа за развитие на социални умения. Времето за почивка в Дневния център е време за общуване. Младежите изпълват местата за отдих, разговарят, учат се да се изслушват. Подкрепа на работното място за въвеждане и адаптация към трудовата среда. Трудовите наставници подготвят младежите за дейностите на работното място, като демонстрират задачите, напомнят последователността от стъпки, проследяват качеството на изпълнение и при нужда насочват и коригират, докато младежите започнат да се справят сами. Пътят към трудова реализация. Напредъкът на всеки човек с интелектуално затруднение се постига постепенно, с ежедневно участие в структурирани дейности, с надграждане на умения и с преодоляване на трудности. Пътят към трудова реализация преминава през различни етапи и в различна трудова среда. Участие в трудови дейности в ателиета на Дневен център Светове. Всички младежи развиват трудовите си умения в ателиетата на Дневния център. Арт-ателие, битови дейности и продукция, ателие учебна кухня. Те създават красиви и уникални сувенири и декорации с високо качество. Приготвят лесни десерти, подреждат и сервират обяда. Поддържат чистотата и реда в Дневния център. Участие в трудови практики в учебен център за развитие на трудови умения и на работно място. Голям брой младежи участват в трудови практики в защитеното кафене, в дейности по градинарство, подготовка на кетеринг, поддържане на офис, раздаване на детска и млечна кухня. Част от младежите развиват трудови умения в професионалната кухня на Дневния център и се справят с сложни кулинарни задачи, като приготвяне на заготовки, ястия и десерти, участие в кетеринг. Трудова реализация в професионална среда.
Няколко младежи работят на реално работно място във фирма за подготовка и опаковане на брандирани продукти в хотел, ресторанти, офиси, музеи. Те работят на трудов договор и се справят самостоятелно и успешно. Разкази за успеха. В групата за психологическа подкрепа младите хора с интелектуални затруднения обичат да разказват за своя път към успеха. Така те представят себе си, споделят мечтите си, застъпват се за правата си. Заедно с това те се учат един от друг и взаимно се окуражават. Младежите знаят, че посланията и успехите им въздействат върху други хора с увреждания и близките им, върху помагащи и работодатели. Успехът има различни лица. Това, което се случва с мен, най-важното е промяната с тази, може би, бъдеща работа с тази детска кухня. Да бъда застъпник на нов човек, примерно. И да му помогна, ако има нещо. Най-силното ми е умение в кухнята, добре се справям, когато помагам за кетеринг и съм страхотна. Когато ходя на пазари, се чувствам най-щастлива и най-пълноценна, защото продавам наши сувенири и се чувствам като наистинска работа. Ами аз си харесва да работя и да помагам. Да си видяла съм. И също така да ходи и на пазари. И съм по-самостоятелна. Тук ми харесва да готвя. А в другия, в кухнята, при Влади, научавам много различни нови неща. Започвам да се справям по-лесно с дейностите, а вкъщи успеха ми е, че баща ми започна да ме хвали. Всички момчета искат откроението на бащите си. На мен това е най-голямото ми постижение за сега. Аз харесвам дананизма, гирлянди, шапки. Моят успех е сама си тръгвам от дневния център и пиша книга. Мога и да напиша и за дневния център. Всички младежи имат и общ успех, че имат приятели. Успехът в цифри. 33 млади хора с интелектуални затруднения участват в проект "Да работим заедно", подкрепа за трудови умения за хора с интелектуални затруднения. 25 от тях са включени в трудови дейности в ателиетата на Дневен център Светове. 10 младежи участват в трудови практики в реална работна среда. 5 работят на реално работно място. Повечето младежи са самозастъпници и експерти от опит и споделят мнението си по въпроси, които влияят върху избора и активността им.